Здравейте! В това видео на вниманието ни е изчистена ажурна плетка, вдъхновена от модел на Брунело Кучинели. Събирам такива плетки в отделен плейлист, който може да видите на този линк. Схемата е от 7 бримки и 2 реда. 4 от бримките са в плътната част и 3 в ажурната. Броят бримки на мострата ми е кратен на 7 плюс 2 в края, които са за симетрия. Започваме. Първи ред от лицевата страна, 2 крайни бримки, след което започва схемата. 2 лицеви, една свивка с наклон в ляво, след което наметка, опакова, наметка, свивка с наклон вдясно. И повтаряме 2 лицеви, свивка с наклон вляво, наметка, опакова, наметка, свивка с наклон вдясно. И продължаваме така до края на реда. В края на реда имаме 2 лицеви бримки, които са за симетрия извън схемата. Втори ред от опаковата страна. 2 крайни бримки, изплитаме 2 опаки извън схемата, след което започва схемата. Една опакова, 3 лицеви, 3 опакови и отново една опакова, 3 лицеви, 3 опакови, една опакова, 3 лицеви, 3 опакови и 2 крайни бримки. В заключение, тази лека за изпълнение плетка, заради красивата си финна текстура и заради лаконичния си вид, ще украси всяка дреха от летния ви гардероб. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!